Всички отгоре. Ето, това е достатъчно. Дърпай! Дрибъл! Павел! Браво, Павка! Няма нищо, аре, продължаваме! Аре, Дани, средствате, Павка! Спокойно! Айде, дълга! Тръгвай! Стига, ако има по-между поемане, не мога да го фане никой. Вече той е 10 метра от него. Той е свързва сега той не е играл на така. Той на седмицата си сигнал да се на пространство. Стоянчо, Стояне! Добре, Марто! Супер, браво! Павка! Спокойно! Не един! Спокойно! Бутов, пресичай! Атакувай, Бутов! Това е, до край! До край трябва да сме агресивни, иначе... Добре, тръгвай, Стиви! Гледай, сега ще бутам пак напред по същия начин. Взимаше Бутов! Тръгвай по фланга, имаш место! Отвори ги! Добре! Корнер! Корнер беше, бе. Върни се, Бутов. Добре, затвори го. Ами, ти си! Добре, Стиви, пас! Чисто! Ради! Чакай! Прибирай назад, Бутов! Ай, сега ще му я подаде. Аре, Павка! Спокойно! Първа! Стиви, ти си, Стиви! До край, Стиви, до край! Върни се с лице, Стиви, с лице! Марти, атакувай вратата! Вратаря, атакувай! Спокойно! Марто ще ги прехвърли, тръгвай, ще ги прехвърли! Аре, Георгиев, това са Дани! Георгиев! Аре, Георгиев! Пас! Добре, Марти, добре! Ти си Длутов, отлично! Марто, ще си напред с едно с... Стоян е готов. Там да не. Прибирай назад, бързо прибирай назад, Стиви! Дай тъпка!
Ти си Стойка. Марто, тръгвай! Ари изнесено! Марто, си я съвършай! Марто, не съвършай! Прибирай, Стиви от конът. Ари така! Дай, Дани! Дай, Марто! Пас сега, пас. Давай, Марто, ти си! Браво, Бутов. Фърли му е на крак, Бутов, не висока, на крак. Стиви, влез пред него, Стиви. Наша. Фърли му е на крак, долу. Можеш и да я биеш. Добре, наша. На крак. И удар. Удар, Стойка. Прибирай, Бутов, прибирай. С него, добре, играй. Тръгвай. Отие, сега това е. И удар. Стоянчо, мини напред тук в страната. Ради! И удар, Стиви! Нищо, спокойно, и удар! Прибирай, Бутов, прибирай! Стиви! Нервен матч. Да свалим и да се поведем и ще ги бием. Малко да свалим. Ма нещо не са в час, бе. Как да се участват? Ние ги се позволихме в кревата. Те са заспали, той може би Стоян проблем е. Още спи. Не, още е адекватен. Пред него, Стояне, ай това е. Избий! Браво, Оги! Тръгвай, Стиви! Пас на Марто, пас! Давай, до край! Обърни се с лице! Ще изпусна момента да седя на Марто. Стига и играй. Извеждаш го един на един. Спокойно, Марто, спокойно! Оги! Браво! Давай, Стиви! Добре! Обърни се, Стиви, обърни се! Качай! Айде, Марто, минай! Нищо, биеме! Добре, Бутов, вземо я! Дайте с него, Стиви, внимавай! С него! Добре, Стиви, пас сега! На Марто! Добре, Марто, и удар! Стиви, браво за паса, Стиви! Стойка, ти си! Избий! Оги! Изчакай ми, отвора! Марти!
Добре, Марти, кой идва? Кой идва да му помага? Браво, Иво! Браво! Марто, нищо! Обърни с лице, Марто, срещу топката. Пречиво да не се. Рати Пао! Оги! Браво, Оги! Стига си, има добър вратар. Рати Пао, ти казвам. Свършва с колко минути да 10 минути и половина до сега. С него! Тони, аре няма нищо, аре продължаваме. Сега ни фал. Изчакай, Иво, изчакай! Играй! То свири, всеко пипане е фал. Той не комай на това, явно. Злоба към Лески. Злоба към Лески. Всеко единоборство е фал за... Да, за тях е, за нас не. Спокойно, Буто, спокойно! Не и двамата тук. Айде, Тони, ти си, Тони, спокойно! Взимаш я! Давай до край! Много добре, Марто, ти си, спокойно, вземо я! Е, това е! Марти, като тук. Тони, блокирай! Добре, Буто, отлично, и тръгваш! Най-накрая един фал свърна той. Съдя и за нас. Чакай. Двама стена, двама. Ще дръпнем за центъра. Застанете пред вратаря и вие. Дръпнем за центъра. Готов, чакай. Пред вратаря застанете. Пред вратаря, Тони, още. Давай, Тони, давай, взимаме я! Напред играй, Марти. Няма нищо.